пак искам да почертая заслугите на Националния фронт за спасение на България а, и на работата на моя кабинет за решаването, а, намирането на решение на едни тежки проблеми, които 30 години не са а, са негли, неглижирани, не са решавани. А това е така, защото хората, които са отговаряли за това, просто не са ги разбирали. Аз идвам от, така да се каже, от а, действения бизнес, от а, производството, познавам много добре спецификата на този вид дейност в бизнеса. Имам много тесни контакти с работодателските организации, както малките, така и големите. Добре познавам проблема и мога да намеря решение. Това, което стана още в началото на мандата, лятото на 17-та година, с промяна на наредбата за трудовата миграция и мобилност, фактически отворихме границите на България за български граждани от трети страни, които основно дойдоха от Украина и от Молдова, които влязаха в туристическия бизнес и по този начин посрещнахме един много добър сезон 17-та година, а 18-та година техният брой се отвои. Стигнахме до 8000 човека, които дойдоха за сезонна работа през лятото на 2018 година. Това естествено спаси летния сезон, но не, не говорим само за този тип не особено високо квалифицирани работници и служители като ресторантьори, келнери, рецепционисти, а, готвачи и така нататък. Имах среща с високотехнологичните браншове, с са сайти сектора на България и те буквално а, примолиха се, а, а, поискаха спешно държавата да им се действа за облегчаване на условията за получаване на синя карта, защото синята карта се дава на високо квалифицирани специалисти. И там също в рамките на 3-4 месеца, след една тежка работа с 6 министерства, обединени, заедно, пак в моя кабинет, стигнахме до, промяна, до промяната на няколко закона, с които облегчихме режима на синя карта и към настоящия момент специалисти от а, високотехнологичния сектор на, на, на компютърната дейност и на софтуера, на, на, на софтуера имат възможност да идват в България и условията са, в смисъл, режима е изключително облегчан. Условията за получаване са много по-облегчени и буквално за няколко седмици може да се получи сина карта, пак говоря за лица от български происход. Много често се спекулира и се така се а, манипулират а, страховете на българина, че едва ли не отваряйки нашия трудов пазар, той ще, бъде, ще се напълни с, а, а, с работници и служители от Африка, от а, арабския свят, от Виетнам, от Далечния изток. Няма такова нещо. Ние тези облегчения, които ги създаваме, ги създаваме за хора с български происход. А те не са малко. Само в Украина са над 300 хиляди. В Молдова имаме 70-80 хиляди. Македония е до нас с един потенциал от повече от половин милион българи, които са българи по происход. Всички тези хора гледат към България, като към родината майка и първото място, където биха потърсили да работят, това е България. Ние трябва да им подадем ръка. Това и направихме и ще продължаваме да го правим. Коалиция Патриоти за Валери Симеонов, НФСБ и Средна европейска класа, номер едно в интегралната бюлетина. Купуването и продаването на гласове престъпление.